Този паметник се намира на братската могила в София. И тук отдолу са костите на Антон Иванов, Емил Марков, Лиляна Димитрова и други видни дейци на БКП. До тях тези дни сигурно ще бъдат положени и останките на последното останало българо-съветско ченге, което е получило героичен инфаркт от докладите на българските специални служби. Повече от 30 години отне на българските разузнавачи и контраразузнавачи да осъзнаят, че трябва да са български. Защото въпреки мантрите за НАТО, Европейски съюз, евроатлантически избор, партньорство, истината е, че западните служби бяха партньори, а тези на Русия останаха братя по оръжие. До такава степен службите ни бяха проядени от руското влияние, че всъщност западните партньори им даваха информация само и единствено, когато искаха тя да изтече към Москва. Тази седмица станаха известни докладите за дейността на ДАНС, ДАР и военното разузнаване през 2021 година. И взривиха последните остатъци от българо-съветската дружба. За първи път от 30 години българските специални служби прогледнаха за опитите за намеса на Русия в политиката, медиите, дори в църквата ни и за зловещата сянка на Кремъл върху българската национална сигурност. За първи път ДАНС се похвали гордо с заловени руски шпиони и разбити разузнавателни мрежи на наша територия. Отново за първи път военното разузнаване описа зловредното влияние на Русия и Китай върху Сърбия и опитите им да дестабилизират Балканите. На този фон единствено разузнаването се поизложи. Но пък да се надяваме, че в секретната част на доклада личи, че и те са поработили за България. Всъщност, българските специални служби винаги са били политически. Поне в ръководството си и начина си на публично действие. За тази финална революция, която доразруши комунизма в тях, трябва да благодарим само и единствено на Владимир Путин. Защото с опитите си да разпали трета голяма война в Европа, накара и слепците да прогледнат. Трябва да благодарим малко, но от сърце и на украинците, за това, че географията ги е поставила на пътя между нас и Путин. И че героически отстояват мястото си. А дейците на БКП и последното съветско ченге от началото на този коментар, те просто отидоха при руски корабъл.